Добре дошли в канала ми, аз съм Ади и това е вашата месечна прогноза за юни, за да видим какво да очаквате като събития, като енергия, като предизвикателства и като приятни изненади. Ще включа малко така астрология, макар че ще бъде съвсем малко. И другата част ще бъде така с картите Таро, за да проверим всъщност какъв ще бъде юни месец за вас. Според така астрологията, юни ще бъде напрегнат за вас. Хора с слънце риби, асцендент риби, луна в риби или южен възел в риби. Обхващам всички тези фактори, защото смятам, че дори един асцендент и една луна влияят много повече, отколкото слънчевия знак за тези подредби. Дори смятах да направя единствено за асцендента, но пък предположих, че може би някои от вас не си знаят точния час, дори може би не знаете какво е асцендент и затова реших просто да обхвана всичко. За тези, които си знаят слънчевия знак и за тези, които имат така по-обширна информация за точния си час и изобщо за наталната си карта. Стремя се да обхвана всички хората, които имат така интерес и познания по астрология и тези, които пък нямат. Така че стремя се. Естествено има много какво да работя, да преработвам, да променям. Но това ще бъде в течение на времето. При мен нещата не стават бързо, макар че аз съм много така... Обичам всичко да се случва веднага, бързо, но така, трябва да се науча и аз на търпение. Сега, вие хора с слънчев знак риби или асцендент, луна и така нататък, какво се случва при вас юни месец? Марс влезе в риби, още сега, тук преди вчера точно. Днес е 14 май, вчера влезе в вашия знак, като ще остане там до 26 юни, което означава, че ще прояви активност. Марс ще съвпадне с вашето слънце, което ще даде така една амбиция. Възможно е така да даде и взривоопасна енергия, така че много внимавайте. Особено тези с луна в риби, възможно така да имат малко по-изнервещи ситуации, но всичко зависи пак от наталния дом, от аспектите, къде ви попада точно, но като цяло дава една избухливост Марс. И внимавайте така за емоционални изблици, защото Марс където попадне, става доста така напечено, нажежено, горещо. Самото лято дори ще бъде такова. Но Марс в риби, съвпад с вашето слънце или така асцендент или луна, ще даде повече експресивност, може би, амбиция, пробивност, желание да се доказвате. Което е добре. Сега, другото, което така има предизвикателни аспекти за тези, които наталното им слънце е в последните градуси на риби, говоря 29-я градус, 28-я градус, което означава, че тук те ще тези лунните възли, близнаци, стрелец, които са в момента, ще квадратират вашето слънце, което отново ще доведе до някакви събития, до някакви така кармични събития, защото когато сами по себе си лунните възли не дават събития, но когато съвпаднат с някоя точка от или с някоя планета всъщност от вашата натална карта, било то и чрез прогресии и така нататък, се случват едни така доста сериозни събития, но лунните възли дават трудности. И в дома, в който транзитират, и в така планетите, с които правят аспекти. Тоест, там вие ще очаквате затруднения и доста измъчени събития и резултати. Сега ще ви дам пример. Ако луните възли транзитират през вашия 4-10 дом, вие очаквате трудности в
в тези области, свързани с дома, с майката, с родителите, с корена и отделно 10-ти дом професията, социалния статус, да се докажете пред света, да достигнете до някаква така професионална реализация, вие през този период ще ви бъде трудно там в тези сфери. Така че пак трябва да си погледнете наталната карта, но като цяло тези лунни възли ще квадратират последните градуси на рибите, така че и там ще има и затруднения, и събития. Отделно Венера, която е в близнаци, квадратира Слънцето в риби, което какво би дало Венера... Възможно е така да имате някакви сблъсъци между мъжката и женската енергия. Защото Слънцето е мъжка енергия, докато Венера е женската енергия. Възможно е да имате така проблеми с външния си, особено по темите там, които обхващат вашата натална карта. Другото, което е... това се случва по така... по комуникативната тема, възможно е външния ви вид нещо, да имате някакви проблеми, затруднения с финансите също така. Много от рибите трябва да си направят ревизия, да си имат допълнителни пари, спестявания, защото и това може така да предизвиква някакви финансови сътресения, емоционални сътресения, свързани с пари, с финанси, с ценности, всичко, което управлява Венера. И отделно имаме Нептун, който така от доста години ви прави съвпад с вашето Слънце, което така какво би дало една така творческа реализация, по-скоро креативност, да се доверите повече на вашето така... на вашата интуиция, на вашите сънища и може би реализация по-скоро в сферите, където Нептун управлява. Да бъдете по-креативни, всичко свързано така че ми избяга думичката. Нептун управлява всичко, което е свързано с... креативността по-скоро. Така да се каже, просто ми избяга думичката. Нормално е за мен. Така. Та това е най-общо взето. Мисля, че пропускам някои неща, но да. Да започнем с Таро. Прогнозата. Какво да очакват всички, които имат слънчев знак, асцендент, луна или южен възел в риби. През юни месец и коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува. Ще бъде основната тема, която ще ви вълнува. Двойка мечове, да, ето това затъмнение, за което говоря. И отделно на 5 юни това е много важно, което сега се сетих. На 5 юни имаме затъмнение, лунно затъмнение в близнаци. Така че и това допълнително така ще се отрази на вашата натална карта и на живота ви. Но отново казвам, трябва да се знае точно къде ще се случи всичко това. Но тук имаме избор, който трябва да бъде направен, обаче вие реално нямате информация. По-скоро имаме тук едно пълнолуние, което може би юни месец покрай пълнолунието ще се случи нещо интересно. Тук имаме една превръзка, която означава, че вие трябва да се доверите на вашата интуиция, както казах, да се доверите на вашите усещания за ситуацията, държите мечовете, но всъщност може би трябва да се доказвате чрез разговори, чрез думи, но интуитивно да разговаряте, да водите преговори, да бъдете дипломатични. Това е много важно и смятам, че през пълнолунието, което не знам точно кога трябва да се случи, в начало, точно на 5, да, точно така на 5, лунното затъмнение, да, точно така, там ще има някакви неща, които може би ще станат ясни, но все още е тъмно. Да видим за какво става въпрос тук. Звездата имаме, да. Четворка пентакли, спестовността, която казах.
Така, тук става въпрос и за емоции, и за пари. Звездата какво ни казва тук всъщност? Звездата се появява, когато имаме някакви надежди. Имаме вяра в бъдещето, но бъдете внимателни, защото да не залитнете към някакви напразни надежди. Имаме четворка пентакли, което говори за това, че трябва да бъдете спестовни през юни месец. Не правете емоционални харчове. Тоест, ако нещо ви хареса, веднага трябва да го имате. Това го има при водните знаци. Тук трябва да бъдете спестовни, да разчитате на вашите спестявания, на всичко, което сте заделяли като пари и като ценности, защото това ще ви е необходимо през юни месец. Много от вас, пак казвам, може да претърпят някакви финансови проблеми. И тук ни говори четворка пентакли за това, че е много добре да си събирате парички, да си заделяте, защото не се знае откъде ще изкочи заека и какви разходи ще имате и изобщо като цяло, защото имаме и петица чаши тук. Емоционални разочарования. Внимавайте да не затънете така в алкохол, в някакви илюзии, самозаблуди. Просто може би ще се изправите лице в лице с всичко, което през годините сте не сте поглеждали реално нещата и сте живяли в някакви илюзии. Възможно е така да имате нужда да си поговорите с някого заради тази тук емоционална загуба и болка. Възможно е така да се насочите и към своята работа, към някакви проекти, да фокусирате вниманието си, защото в емоционален план ви виждам, че нещата не вървят, но пък в работата може и да провървят, така че фокусирайте вниманието си върху това да надграждате в професионален план. Да си трупате, така, да си спестявате и пари. Така че тук съвета ми за юни месец е да работите, да спестявате и да се изправите лице в лице с вашите илюзии, които ви нараняват. Наистина тук виждаме една нереално поглеждане на ситуацията. Тук има илюзии и заблуди. Някой ви хвърля прах в очите. Да видим. Слънцето, което е добре. Имаме Слънцето и Луната. Значи, възможно е така към края на месеца да имате някакво позитивно събитие. Да отпразнувате нещо като събитие. Било то някакво приятелство или дружие. В работата според мен се случва това, но тук е добре. Може би покрай това новолуние, защото имаме звезда, имаме слънце, надежди, които може би ще се окажат положителни надежди. Да, и шестица жезли вече към края на месеца, когато е новолунието, може би в рак, вече ще има такайни резултати и едно излизане от тази криза. Тук емоционална криза, може би и финансова, не знам за някой от вас, но тук ще излезете победители и вече ще има малко по-положителни промени при вас, риби. Но това ще се случи вече по-нататък към юни месец, може би след втората половина на месеца, но първата тук ми се струва, че е добре да спестявате пари, да не залитате към някакви емоционални неща, които не са за вас, да се изправите лице в лице с нещата, защото вие не ги виждате. Това е главната тема за вашия месец, двойка мечове. Така че тук трябва да взимате и някакви решения, които са базирани на интуиция, естествено, да разговаряте, да комуникирате много, да надграждате, да събирате, да трупате пари, защото те ще са ви необходими за по-нататък и вече излизане от тази криза с Слънцето и с шестица жезли, излизане и отиване към един по-добър и благоприятен период за вас, риби. Надявам се четенето да ви хареса. Благодаря, че останахте до края, благодаря, че отделихте енергията си и времето си да изгледате този клип. И така, идват по-добри времена, риби, за вас, но така първата половина на юни може би ще бъде малко по-предизвикателна за вас, така че надявам се юни да ви донесе положителни емоции и слънцето да изгрее на вашата улица и ще се видим много скоро в следващ клип.